Зодиакът играе изключително важна роля в нашата култура и, макар днес да го свързваме основно с астрологичните знаци и четенето на хороскопи, неговото значение и произход са много по-дълбоки. От най-древни времена хората са гледали към небето за ориентир, а древните знаели, че космосът има много да ни научи. Нашите предци, независимо от цивилизацията, в която са живели, били внимателни наблюдатели на небето. Те се ръководели от звездите, съзвездията и движението на планетите. В миналото нямало технологията, която имаме днес, и нощното небе било жизнено важно за навигация, земеделие, лов и дори за определяне на най-подходящото време за започване на големи проекти. Всъщност, връзката между хората и небесните тела била постоянна, а много от тях вярвали, че небето отразява виден божествен код, който може да бъде разтълкуван, за да разберем по-добре цикъла на живота. Древни цивилизации като тези на Месопотамия, Египет, Гърция и Рим използвали астрологията като водач в ежедневието. Те не гледали на небето само като на естетична декорация, а като отражение на нещо много по-голямо – божествен цикъл. Например, египтяните свързвали звездите с боговете и таинствата на живота след смъртта, докато вавилонците били едни от първите, които създали подробни астрологични карти, изграждайки основата на това, което днес наричаме зодиак. Задавали ли сте си някога въпроса каква огромна връзка има зодиакът с нашия ежедневен живот? Зодиакът не е просто поредица от знаци, а дълбок символ на цикъла на нашето съзнание. С всяко завъртане на Слънцето през 12-те знака, част от нас се пречиства, обновява и преобразява. Зодиакът, в езотеричен смисъл, ни разкрива много повече от обикновени личностни характеристики, той е карта на нашето вътрешно пътуване, отражение на това, което сме и на това, което сме предназначени да бъдем. Не е случайност, че числото 12 присъства толкова често в нашия живот, имаме 12 часа на часовника, 12 месеца в годината, 12 апостоли в Библията, 12 богове в гръцката и римската митология. Числото 12 е навсякъде, символизиращо 12-те домове на зодиака, като че ли Вселената постоянно ни призовава към по-дълбоко разбиране. Това е темата, която ще разгледаме, истинската същност на знаците, космическото пътуване, което те представляват, и как тази мъдрост може да освети живота ни. А защо 12? Причината е в самата Вселена. Разделението на зодиака в 12 домове не е случайно, а символизира вечния цикъл на живота, природата и човешкото съзнание. Вълнуващо е как числото 12 присъства в толкова много части от нашата култура и история. Това число носи дълбока символика и ни отвежда към тази древна мъдрост, където зодиакът е представлявал космическото пътуване, пътя на съзнанието и усъвършенстването на човека с времето. Когато говорим за зодиак, много хора все още попадат в капана на екзотичната астрология, като разглеждат знаците по начин, който ги опростява и буквализира, сякаш те са просто етикети, които дефинират нашите личности. Аз съм Овен, значи съм импулсивен, или аз съм Дева, значи съм перфекционист. Въпреки че тези характеристики може да имат някаква основа, те са само малка част от цялата история. Истинската мъдрост на зодиака отива далеч отвъд тази повърхностна представа. Всеки знак всъщност е израз на нашето съзнание. Зодиакът не е само за предсказване на бъдещето или категоризиране на характеристики, а за разбиране на пътя на вътрешната и универсалната еволюция. Това е кармичен цикъл, в който с всяко завъртане на Слънцето през знаците, съзнанието ни е призувано да се разшири, да се трансформира и да се усъвършенства. Слънцето, което представлява нашето съзнателно аз, преминава през 12-те знака през годината и с всяка преходна точка носи нова перспектива за това кои сме и какво трябва да научим. Това не се случва изолирано, всичко във Вселената е съзнание и ние сме част от тази космическа експанзия. Ти, аз, звездите, планетите, дърветата и дори хората, с които взаимодействаме, всичко е разширение на една и съща божествена същност. Както горе, така и долу е аксиомата, която обобщава тази идея. Микрокосмосът отразява макрокосмоса. Днес астрологията не служи само като инструмент за предсказване на бъдещето, но и като средство за по-добро разбиране на себе си и на света около нас. Когато се потопим в изследването на зодиака, ние се свързваме с тази мъдрост, която е водила нашите предци.
Древните астрономи и астролози, които често били и свещеници, гледали на небето като на отражение на космическата ред и вярвали, че като разбират тази ред, те могат да подредят действията си в хармония с Вселената. През астрологията можем не само да разберем своите естествени наклонности, но и да се подготвим за предстоящите предизвикателства и възможности по пътя си. Не става дума само за предсказване на бъдещето, а за осъзнаване, че всички сме свързани в една огромна космическа система, където всяко движение на небесните тела отеква в нашия живот. Истинското езотерично значение на зодиака се разкрива чрез пътуването на Слънцето. Всеки знак представлява етап на еволюцията на съзнанието през годината, а всеки от тези моменти носи уникална възможност за растеж. Нека разгледаме как се случва това. Овен, новото начало. Слънцето в Овен бележи началото на цикъла, идването на пролета, с нови възможности, предизвикателства и смелост да се потопиш в неизвестното. Телец, стабилност и сила. Тук енергията на Телец ни учи да трупаме сила, стабилност и да се грижим за това, което започнахме да строим в Овен. Съзнанието започва да пуска корени. Близнаци, интелектуално осветление. Слънцето в Близнаци е разширение на ума, търсене на знания и комуникация, подготвяйки ни за върха на светлината в следващия знак. Рак, емоции и основи. Рак ни води към размисли за дома, семейството и емоционалните ни корени. Съзнанието започва да се храни и укрепва отвътре. Лъв, силата на аз. Слънцето достига своя връх в Лъв и съзнанието ни се проявява в своя най-пълен потенциал, търсейки лична сила и самоувереност. Лъв, силата на аз. Слънцето достига своя връх в Лъв и нашето съзнание се проявява в най-пълния си потенциал, търсейки лична сила и самоувереност. В този момент се усеща максималната енергия на Слънцето. Дева, порядък и баланс. След върха на Лъв, в Дева се стремим към перфекционизъм и баланс. Съзнанието започва да се организира и усъвършенства процесите на сътворение. Везни, хармония и взаимоотношения. Слънцето във Везни поставя фокус върху баланса в отношенията и нашето взаимодействие с другите. Съзнанието се настройва към намиране на вътрешна и външна хармония. Скорпион, трансформация и възраждане. Скорпион е знакът на символичната смърт, разрушението и възраждането. Тук съзнанието ни преминава през истинска трансформация и пречистване. Стрелец, разширение и търсене на истината. Стрелец ни води да поставяме въпроси, да изследваме и да разширяваме духовните си хоризонти. Съзнанието се подготвя да възприеме света от нова гледна точка. Козирог, амбиция и възход. Слънцето започва своето пътуване обратно към север, символизирайки възхода на съзнанието и фокусирането върху целите и амбициите. Тук е моментът да изградим основите за бъдещето. Водолей, иновации и еволюция. Водолей е знакът на бъдещето, промяната и еволюцията. Съзнанието започва да се разширява отвъд ограниченията и се свързва с колективното. Риби, завършване и трансцендентност. Риби затварят цикъла, носейки размисъл, духовност и осъзнаването, че пътуването е вечно в еволюция. Съзнанието се подготвя за новия цикъл. Зодиакът, следователно, е много повече от обикновена карта на звездите. Той е отражение на нашите собствени вътрешни трансформации. Всеки знак е част от нашето съзнание, а всяка преходна точка ни дава важни уроци за нашето развитие. Слънцето, преминавайки през всеки от тези знаци, ни води в пътуването на самоопознаване и просветление. Разбирането на това космическо пътуване и свързването с енергиите на всеки знак не само ни помага да разберем света около нас, но и ни позволява да проявяваме това, което желаем в живота си. Зодиакът ни учи, че когато изравним нашето съзнание с природните цикли на Вселената, можем да трансформираме нашите преживявания, да преодоляваме предизвикателства и да създаваме по-хармонична и просветена реалност. Това е истинската мъдрост на Зодиака, пътуване на съзнание, което се отразява във всеки аспект на живота ни. Когато се свържем с тези архетипи, не само че разбираме по-добре какво предстои, но също така придобиваме сила да управляваме това, което създаваме и проявяваме. Зодиакът е огледалото на Вселената, а като го разберем, разбираме себе си и всичко около нас. Когато разглеждаме Зодиака и разбираме истинското му значение,
не просто като инструмент за разпознаване на знаците, а като карта на пътуването на съзнанието, виждаме, че всички ние сме на път на постоянна еволюция. Всеки цикъл на зодиака е възможност да станем по-съзнателни, по-свързани със своето истинско аз и с Вселената, която ни заобикаля. Затова, когато размишлявате за зодиака, помнете, той не е само за звездите в небето, а за звездата вътре в теб, твоето съзнание, което постоянно се променя и синхронизира с космическите ритми, които управляват цялото съществуване. Както нашите предци са знаели, всичко е свързано, а разбирането на тази връзка е ключът към това да водим по-пълноценен и съзнателен живот.